похвално е наистина за организационния комитет да организира в такъв мащаб състезание от такъв ранг. Така че за нас е гордост да бъдем отново домакин на такава световна купа. Кирил спомена, че вчера е видял, че си е разговарял с Валентина Георгиева, с нейните родители. Естествено, доколкото е възможно да издадеш, какъв е твой съвет към нея? Това, което очевидно тя трябва да работи, тя умее сложните елементи на прескока, а по-скоро това, върху което трябва да работи, е стабилността. Ами, и не само. Значи, психиката е много важна на един състезател. Да. В амбициите си да постигнеш големите резултати и да оправдаеш очакванията, които има към теб, със сигурност не са лесни. Но това се пада на хората, които могат да го носят. Трябва да подходиш отговорно и да се изличаш, така да кажа, да правиш анализ на къде грешиш, за да можеш да надграждаш. Всеки имаше наистина много големи очаквания от нея и то абсолютно. И може би и това реално, тежест, разбира се, случва се за втори път, защото тя месец преди това на същото упражнение отново влезна в финал в Азербайджан на Световната купа. Така че, но тя е млад състезател, има нужда от опит и това нещо в времето сигурно ще се изглади. Всеки прави грешката. Явно това е пътя, през който трябва да преминеш в подготовката си. И рано или късно ще стигнеш до нея. В смисъл до това, което ние искаме. Знаем, че може да печели медали.